Проба 1, 2, 3, 6. Вие слушате една продукция на Jabo Entertainment. Ти каза газ. Газ до тука, мадафака, докато паднат коле. И здравейте, ние си играем Майнкрафт. Най-новата версия. Това е епизод първи на Майнкрафт. И искам да прочета доста добре. Ако ви хареса клипа, палец нагоре, ако не, палец надолу. Така, новина. Ето 10.2 ще играем най-новата версия, както казах. Епизод по оцеляване. Аз съм стигнал до някъде. Сега ще ви обясня нещо повече. Ето. Първото нещо е да съберете дърво. Задължително. От това дърво се получава те наречените дъски. След това от тях се правят пръчки. И вие знаете, там кирки се правят, лопати. Следващата важна стъпка е да си направите легло. И най-важното подслон. Къща, смисъл. Аз сега ще си направя... Какво ще си направя? Аз не знам какво ще си направя. Мисля да си направя... брадва. Така. Аз ще нацепя дървата. И когато свърша, ще пусна пак легло. Така, ето и да започваме. Така. Сега се върча дървета. Трябва да са много дървета. Доста. И аз ще ги взема всичките дървета. До момента имам 16. Трябва поне 50 да са. Забравих другото важно нещо. Печка. Задължително правилната печка. Но първо да съберем дървата и да се направим печка. Ето, сега чукам дървата. Хайде. Нещо не става, не знам що. Хайде. Много бавно се чупат и върва. Не се чупат. Бавно се режат. Хайде. 35 до момента. Там е някаква кравичка. 40. Вау. 40. Добре. Ще спра на пауза за малко. Докато събирам всичките дървета. И тогава започвам да си направим къщичката. И здравейте пак. Време е тук и сега да се го продължим. Събрах доста дървета.
Имам храна. Всичко е сигурен на живота. Една бонус кравичка. Тя да обича. А тук, който се чува, е брат ми. Ние винаги правим клипове заедно. Все пак ме брат. Още да дърво ми трябва, за да станат 50. Ето, 50 са. Сега да видим на колко са равни 50 дървета. Доста са. Колко са? Много. Казвам само много дървета са. Засявам 2 стака. 3 стака. Вау, имам много. Много са. Той е много добър за игра. Те сега, ако не искрим, къде ще направим къщичка? Няма разрушителни. Айде! Ето така ще ми е къщичката. Мисля, че ще изглежда добре. В следващия епизод ще ви покажа как ще ви добра. Сега само ще ви покажа как да си... В смисъл, началото само ще ви покажа. Началото. Имам виж. Сега само началото. Пък на другия епизод ще направим вече цялата къщичка. Те ще се вижда цялата къща. Всичко те ще се вижда. Ще е много хубаво. Поне те аз си мисля ли. Ще направя обикновена къщичка. Много обикновена къщичка ще направя. Ето сега да започвам да я направя. Само началото ще ви покажа. Как се ред тая къщичка? Айде толкова стига. Готина ли ще и къщичката? Ами не знам, ще разберем като я направя. Но като виждате... Няма да е готина. Аз не стара да правя готина къщичка. Просто да живея в нея. И... О, не, направи грешка. Защо правиш грешка? Майче, така трябва да стане. Да, точно така. Сега малко ще... Как? Ето стъпа крава. Искам да разкарам. И защо имаш дърво там? Не знам, в другия епизод ще го махна. Чакай, само сега махна да почвата. И в другия епизод ще ви покажа как ще сгоба цялата. Аз ще сгоба. В другия епизод ще правим въдица. Ще ви покажа как се прави въдица. Ако някой не знае, от паяжина се прави. Или какво беше това? Не знам. Нещо как се казва? Стрела. Стрела, точно. Да, стрела. Или от нея, или от паяжина. Едно от двете. Аз избирам паяжината, обаче трябва да убивам пая. Заради това е гадното. И плюс това, ако паяка няма паяжина, много е лошо. Всеки паяк има. Не е вярно, някой няма. Ще разбере другия епизод, да знае, че в другия епизод също ще правим факели. И ето го само началото. Това е само началото. В другия епизод ще се довършим. Добре, чао от мене за сега.